така че бих да правим клип, в който ще изгледа тази тъмна в Aircraft. Както казах, тя не е най-голямата, която може да направя, но пак се постара. Нали, не ми се чакаше и те имаше само 2 човека. Не ми се чакаше и затова реших да я тегля. Значи тук да... Опа. Сега да спираме линка, да го оставим в икони. От това. И печели запис Little Man. Сега ще проверя дали се абонирал. Да има един абонат. И така ще спра клипа, докато го намеря. И аз се завърнах и вижте, да го е харесал. Така че печели Little Man в тази томба и ще го очаквам, като влезе в сървъра да ме дам. И до скоро.